И така със същата песничка Гошо Пиров поздравява своя кръстник Мартин. Имаш ли, Марто, приятели и доколко деца истински, по един единствен начин може да се провери. Кой ще ти помогне в беда, кой за теб ще влезе в огъня? 100 приятели да имаш, 100 ще избягат на мига. За компания на масата и когато плащаш сметката, всички те наричат Марто, но и няма след това. Даже телефона си не дига, ти потъмната земя. Чак тогава ти разбираш, всичко е било лъжа. Има ли човек приятели и доколко те са истински, кой каквото да говори, става дума за пари. Щом на някой му върви в живота, стигнал ли е до върха? Много хора го обичат, но любов ли е това? За компания на масата и когато плащаш сметката, всички те наричат права, но ги няма след това. Даже телефона си не вига, ти потавата земя. Чак тогава ти разбираш, всичко е било лъжа. Има ли човек приятели и доколко те са истински, по един единствен начин може да се провери. Кой ще ти помогне в беда, кой за теб ще влезе в огъня? 100 приятели да имаш, 100 ще избягат на мига. За компания на масата и когато плащаш сметката, всички те наричат Мартине, но ги няма след това. Даже телефона си не дига, ти потъвана на земя. Чак тогава ти разбираш, всичко е било лъжа. За компания на масата и когато плащаш сметката, всички те наричат Марто, но ги няма след това. Даже телефона си не дига, ти потъвата на земя. Чак тогава ти разбираш, всичко е било лъжа. Всичко е било лъжа. Всичко е било лъжа.